ще хлъбни по лицето и... Няма да гледам как полицейто. Пусти я долу на земята. Ой. Не? Бейти. Искам ябълко от стеден. Бейти, ой. Трябва да не е тази, където то ще я видя. Какво? Да, дето днеска се запознаха с тази жълтата, златната. Да не е тази бялата. Да не е вчера, дето е идвал Йоркшир. Не знам. Голям.